Здравей, народе! Днес ще направим едно малко по-различно видео. Ще снимаме пилци. Какво ни трябва за случая? Камера, обектив, базови познания за фотозаснемането и, разбира се, птици. Кои птици са най-лесни за снимането? Които пък не са толкова, да речеме, скучни. Може би, защото да снима човек гълъби и връбчета, те едва ли не ще се качат на обектива. Но има също така доста близки видове птици, да речеме, как са близко до човека, синигри, няколко вида чинки. В момента има и мухоловки, прелетни птици има различни, които човек може да се дължи на достатъчно разстояние без да се крие. Една от най-популярните птици, която може да заснемете на такива дървета, калини, по принцип са дроздове или кошчета. По това време есенното доста ще ги видите да обикалят калините. Тази храна им хареса. А през зимата тук може да видите и червенюшките, които слизат от високите гори към крайградските паркове.